После се случва обаче в агресията. Определено среща трудности в това да се справи със своите ефекти, със своите агресии. Точно това той ги сублимира по този начин и ги маскира зад някакви натрапливости. Просто на него му се е наложило от рано да се научи да владее, да контролира, да не си позволява дори афекти и импулси. В детството е трябвало да потиска яд, гняв, инат. Или пък тия прояви пред детето са били санкционирани още в детството, като са го лишавали от любов. Мама няма да те обича. Примерно. Само, че точно тези прояви на яд, гняв и на всички тези прояви са неизбежни в живота. Естествено да ги случва човек и да ги усеща. Азът на натрапливия е малко по-силно развит от азът на депресивния. Значи депресивният се потискаше заради страха от самота. Докато тук азът е по-силен, няма идеята за страх от самота, има идеята за страх от наказание. Натрапливите се страхуват от наказание. И точно заради тия наказания, той не умее да борави добре със своите афекти, със своите агресии. Той се съмнява, позволено ли ми е да го изразя това сега или не ми е позволено. Редно ли е, не е ли редно. Добър ли ще бъда, лош ли ще бъда, ако го направя. Някакво там N на брой номер психодинамично тъждество. Ако има афект и той не бъде изразен, това автоматично е равно на натрапливост. То произвежда натрапливост. Ето защо натрапливите издигат в култ себевладението, дисциплината, самоконтрола, перфекционизма. След като въпросът е позволено ли ми е, не ми ли е позволено да изразявам своите ефекти и агресии, той трябва да намери такъв легитимен начин да ги изрази. И това са властовите професии. Някъде, където той работи с власт. Дъскалици, чиновници, полицаи, политици, военни. Депресивният насочва агресиите към себе си. В резултат на което стига до депресията, защото потиска собствена си жизнена енергия. А при натрапливия агресиите са насочени навън, за да контролира другия, да наложи правила на поведение на света. И те стигат до фанатизъм. В своята професия те все се борят с нещо. Борят се с заразите, борят се с наркотиците, борят се с детската престъпност, с нещо се борят. Ето ви го каустикума. Примерно, случвало ви се да видите много, да се сблъска с много такива натрапливи. Това е чиновника, който на опашката има още трима човека, но той затваря ги, защото точно в 5:30, защото в 5:30 е края на работното време, но нищо не му коса още 5 минути да обслужва останалите трима души. Той обаче по този начин абсолютно легитимно е изразил своята агресия към вас, защото също се затворил в 5:30, колкото му е законово разпоредено, така че той се измил ръцете като Пилат Понтийски, от мен нищо не зависи. Аз работя до 5:30. Ето ви една легитимна, натраплива агресия. Те просто злоупотребяват с власт, но понеже е по този легитимен начин, много трудно е да го посочи с да му кажеш, да, това е агресия. Много, много добре маскирано е. От самия него. Именно в агресията те се държат към норми, правила. Никой не би нарекал агресия това, че правиш нещо в името на. Ама в името на много войни са били проведени. На кръста, на полумесеца, в името на здравото общество, сме горили вещици, в името на.
агресията на шизоидния, кога имаме агресия? Когато имаме страх. Страха на шизоидния беше страх от вътрешното пространство. Агресията на шизоидния беше само афективно отреагиране. Когато някой влезе в пространство, той се защитава. А агресията на натрапливия обслужва властта. Обслужва властта, агресията на натрапливия. Той трябва да е агресивен, за да властва. И тук се отваря едно огромно течение на неорехианската психотерапия. И ще си говорим в последствие за неврозите на властта пък. Които са политически анализ, но ги използваме и в клиничната практика. Просто само обектите, върху които прилагаме своето разбиране за неврозата на властта, се променя. Дали ще бъдат политически обекти или политически субекти, или пък други обекти и субекти, няма никакво значение. Вие може би ще учите политическа психология някой ден, ако я учите, може да ви го преподадат. Какво да ви кажа още? Да. Значи, хора, най-често, които влизат в тая категория на трапливи, са хора с деца, с много, терминът е, моторно-експанзивно поведение, т.е. живички деца, които на едно място не могат да ги държиш, те са просто пружинки, на които просто това свободно движение не им е позволено от мама, тати и другите. А именно свободното движение е необходимо, за да се интегрира това в тялото си, да опознае себе си, тялото си, своите възможности. И ако това свободно движение не е допуснато, всъщност това нанася много сериозни травми в психодинамичен план, в развитието на личността и ги прави натрапливи. Те имат желание да се движат, а на него не му позволено. Движението е агресия. Значи тая потисната агресия, единственият начин да бъде освободена е пак чрез грешките. Затова тия хора, тия деца стават непохватни. Но ти, както носи вадата, я изпуска. Случайно е. Може да му се ядосаш за това, но не би го държал отговорен. Защото е случайно. А всъщност не е случайно, но той е несъзнателно, затова казваме, че е случайно. Защото е начин на агресията да се освободи ефективно. Върви, блъска хората, дали трепя ги. Блъска със стени и сега ти пускати. Но тогава не трябва да им забранява да го правиш. Ами ще видим биографичните предпоставки, какво трябва да правим. Ако си, ако върви се блъска, ти че се блъска стената си удря главата, какво правиш в случая? Шибнеш му! Да, още веднъж. Разбира се, че не. Ще си ги говорим тези неща допълнително. Когато обаче... Скива като електроници или блъзи. Значи... Ими от този порядък. Всяка вина на секо ми. Ако ти в чапери са не кръпне. Да. Гледайте сега. Значи този човек наистина непрекъсно се владее. Владяли са го и той започва да се владее. Да нацениш самоконтрола си, може да даде тласък и в едно хипохондрично развитие. Непрекъснато да се вглеждаш в себе си. Къде е агресията тука? Ми агресията е, че непрекъснато тероризира света около себе си своите симптоми. Тук ме боли, там ме боли. Друга, вижте, агресиите при натрапливи са много маскирани. Друга форма на такава агресия е човек, който се пред тиктакащия часовник, пред изпускащия влак, пред изпускащия самолет, пред театъра, на който трябва да идем, след започва в 7,
Ние в 7 без 5 не сме се облекли, не сме се направили. С разтакаването и размотаването си, ние сме всъщност агресивни към самата ситуация, към това, че от нас се изисква да направим нещо различно от това, което направили в предходно състояние. Това също е агресия и натраплива форма.